Здравейте! Сънливковци ли сте или не? Знаете ли кой освен мен обича да си поспива? Днес ще видим някои от най-сънливите животни. Ето кои са някои от победителите в тази трудна надпревара. Коали! Дали им е приятно? Надявам се. Техният сън е около 20 часа в денонощието, но това си има научно обяснение. Те се хранят предимно с листа от евкалипт, в които няма много хранителни вещества. Сънят им помага да забавят техния метаболизъм и така успяват да усвоят изцяло веществата и енергията от храната си. А за какво има енергия? За следващото хранене, разбира се. И ленивци! Сънят на ленивците също е около 20 часа, но само ако са в зоопарк. В дивата природа те спят по около 12 часа на ден. Почти колкото мен. Прекарват по-голямата част от живота си, висейки неподвижно по клоните на дърветата, а придвижвайки се, са изключително бавни. Тази ниска активност се изразява също и в поддържането на ниска и непостоянна телесна температура, около 30-34 градуса, когато са активни, и още по-ниска, когато почиват. И тигри! Все пак са котки. Не можем да очакваме нещо по-различно. Точно както котките се измарят от игра, така тигрите използват прекалено много енергия за лов. Общо се излежават около 18 часа, често след хранене и няколко пъти на ден. И накрая... бебета! Бебета ли? Те не са животни. Добре, нека кажем и за тях. Сънят им е около 17 часа и единствената им задача е да пораснат. Мисля, че е време да се връщам в леглото. До скоро, маймунки!